Човек съм за 99. Днеска се играем в един мой урок. И да, искам да ви покажа казвам за Герн и за какво по-скоро стана въпрос. Да, ето ми го скина. Може да се го сменя, ако искате. Малко се представя всичко, което съм си направил сам. И съм използвал само една команда и това е TimeSet 0. Да, сега има сървъри, които се играе, но обаче има един малък да и това са моите работи, които съм направил. Тук така. Да, само не трябва малко такъв камък за да направя това. Големия телевизор. И тук да си правя отварки. А другото, което е онзи честрон тук. И там мога да отида да си направя на стреличка. Те се взема едно дърво. Да, горе малко тихо, защото е няколко часа и без това гласът ми е паднал. Да, извинявам се, че доста. Време не съм снимал, но... Това е моята ферма. Там се имаме една малка фермичка. Брутално иначе нямам. Без ми трейднат. Съжалявам за лага, но имам други игри, които са тески. Изляза ви показа за едното. Там. Включил съм се за ареста. Ето. Мито. Да, това е началната картинка, но сега се ви показа. Сега се ви показа за как ми е котката. Иначе това ми е котката. Кази здрасти на YouTube. Здрасти, YouTube. Дайте ми лайкови и сабскрайбове.
Чух ти го. Нека да го къпя. Да, направил съм сладколедно. Имам всичките такива магазинчета. Ето, имам и чека сега. Ето имам и други шапки. Имам и очички. Имам и бял костюм. Мога ли с него да бъда? Ама си ми по-хубав черния. Чао, YouTube!